Добро утро! Епизод номер 434 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Боян Петров и темата за тази сутрин е микроменеджмент е равно на сигурен начин за демотивация. Така, много менеджери бъркат микроменеджмента с подкрепа, загриженост, т.е. нещата, които са им важни. Но, честно казано, не е подкрепящо да се бъркате в списъка с дневни задачи на хората си и да ги проверявате докъде са стигнали с всяка микрозадача. И точно по това всъщност може да познаете, че сте микроменеджер. Ако вниманието ви е към микрозадачи, от рода на изпратили това, обадили се на този, казали еди какво си, написали еди що си. Точно това е. Микроменеджер означава внимание към микрозадачи. И тогава, когато се фокусирате върху микрозадачите, т.е. на това дребно техническо ниво, какво се случва по време на екипните срещи, ами това превръща екипните срещи в смесеца от нещо като другарски съд и сръчане на отметнати и оставащи задачи. Честно казано, в тези случаи въздухът в конферентната зала бързо свършва, просто защото хората хабят много енергия да се потят в измисляне на оправдания, защо не са свършили нещо, а не диша спокойно, за да се фокусират върху стойностни разговори. Просто да имат и качествени разговори. Така, менеджерите, честно казвам, с половиността си признават, че действително са микроменеджери, заровено в така наречения юркинг. Но няма как да се направи промяна от микроменеджер, нали, да станете човек, който вдъхновява екипа си, ако първо всъщност не видите. Всяка една промяна стартира с осъзнаване. Това е първата стъпка при мен, втора и трета всеки ще си, нали, да видя, че съм влизал в обувките на микроменеджера. На втора, трета, четвърта, пета, така нататък, всеки един ще си ги намери сам. Ще ви дам пример, нали, още стартирах с това, че за мен е. То за всеки един човек, за да направи някаква промяна, първо трябва да има момент на осъзнаване. И следващото много важно нещо е приемане. Да, така е. И най-важното, може би, е желание за промяна. Тоест, искам ли да направя промяна и като не е задължително да има такова желание. Ако няма желание за промяна, тя просто няма да се случи. Така, но какво се случва, когато не излезете от този режим на микроменеджмент, това, което се включва, че се превръщате в една картешница за инструкции и готови решения, а от следствие на това, на тези непрекъснатите инструкции, със сигурност, с течение на времето водят до зависимост, вместо до самостоятелност. Даването на прекалено детайлни инструкции за изпълнението на определена задача винаги ще води до едно основно нещо. Престараване с спазването на инструкциите от самите хора. И това ще стане за сметка на непоемането на пълна отговорност за постигане на резултатите. Особено когато средата се променя, особено когато за постигане на тези крайни резултати е по-важно хората да проявяват самостоятелно мислене и проактивност, а не просто да спазват пасивно правилата. А в случаите, когато ги спазват пасивно, а те го правят, защото за тях е по-важно в края на деня да не бъдат обвинени, че не са спазли правило, някакво правило, колкото никой няма да ги обвини, примерно, че нещо не са случили, ако са спазвали правилата. Това е най-големия то дори не е парадокс, ами някакво такова работно безумие. Хората знаят, виждат, че правят нещо, че не е както трябва, обаче го правят, за да не ги обвини някой, че нарушават правилата. Така. И какво се случва, когато хората се престараят и с правилата, вместо да мислят малко по-проактивно? Ами, естествено, каквото и да се случи, те, нали, ще тикат рамене и ще обвинят менеджерите си. Ще дигат рамене, но единствената причина на хората, закрането на хората зад процедури и правила е, че те там намерят едно много безопасно място в работата си. И действително никой не ги обвинява, че не са постигнали нещо, ако
прецизно са спазили всички правила и процедури, в същото време има много висок риск да бъдат обвинени от ръководителите си, ако са проявили проактивност и са се провалили. Така че съвсем естествено хората ще залагат на сигурното и безопасното за сметка на това, което е по-ефективно, просто защото ръководителите им нямат толерантност към здравословните рискове. Това е есента. С други думи, менеджерите искат проактивност, само когато тя води до добри резултати. Но когато тази проактивност доведе до някакво объркване, самостоятелното мислене и излизане от правилата тотално се анатемосва. И в крайна сметка, наличието или липса на проактивност у хората в екипите е пълно отражение на това какво точно толерират и стимулират менеджерите. На практика, не по принцип и не на приказки, а на практика. И какво толерират не през захаросените послания в следващите си действително, а през реалните си емоционални действия в самата работа. Това беше за днес епизод Микроменеджмент е равен на сигурен начин за демотивация. Ще се радвам да пишете най-бързи начин за връзка през LinkedIn. Кои са другите сигурни начини за демотивация, които вие, айде, може би не прилагате умишлено към екипа си, но които вие усещате на гърба си, може би от вашите преки ръководители. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!